Главните закони, къщата беше върната на нейните собственици, наследници на Христо Годанов. И през 1997 година беше сключен първият договор между кмета на Пловдив и представители на наследниците и всички наследници всъщност и с две условия. Първото условие е да къщата да бъде използвана за музей, музей на българското книгоиздаване, музей, който да се поддържа от Германия исторически музей и община Пловдив и музеят да се грижат за доброто състояние на целия имот. Мисля, че това, което виждате, ни дава правото, ни дава основанието да кажем, че ние изпълняваме тези условия. През тази година беше завършен последния ремонт, който ние правим за поддържане на къщата. Този ремонт включваше и частично преизписване на някои от на салона и част от помещенията. Една обработка на подлогото покритие, която беше много сполучлива. Ремонт на автобилицата отпред, ремонт на административната сграда